Това беше Митко, нашия втори частен случай, който показва как племената наоколо, около вас вече са две. Едното племе взима в плен другото. И ако Митко ви се струва объркан и заслужава съдбата си, както всички ние сме объркани и заслужаваме съдбата си, частен случай номер 3 е различен. Един човек, който иска да твори на село, този човек е под обсада. Случай номер 3, Веселин е художник и скулптор. Кой го обсажда? Аз съм Веселин Райков, художник, приложник и си живея в бащината къща. Съм ме превърнал в ателие, творческо ателие. Къде се намираме обаче? Намираме се в Бресница, област Ловешка, на главния път София-Варна. Тук съм роден и тук съм отраснал. Ти си художник и скулптор. Така да, художник и скулптор, да, всичко това. Дори съм майстор на кованото желязо и съм член на Съдругата на майсторите. Тук в двора аз виждам много образа на апостола, на различни важни за България хора. Ами това е, съм отделил една голяма част от живота си и съм е посветил на портретите, изработил съм портретите на бележите българи, като се започне от Левски, Ботев, Раковски и всички бележити българи, апостоли, герой на родината. Дори тук ще видите в моето ателие, в моят двор, ще видите и портрет, единствения портрет на Левски като иродиакон Игнатий. На тебе българското ти е важно явно. Това е най-важният момент да съхраня българското, да съхраня бащиното огнище и да го оставя за моите деца, внуци и за всички, които ме познават и които не ме познават. Само, че ние, така както на тебе българското ти е важно, така както ти си тук за да работиш и да твориш, така ние сме дошли, защото ти имаш всъщност проблеми с комшиите. Разкажи ни. Ух, колко е страшна тази тема. Ма ужасна е дори. Колко по-хубаво да говоря за красивите неща, отколкото да говоря за бълвоча. Всичко започна от 14 август миналата година, 2017 година. Така спокойно, както си разговаряме, както си творя в собствения си двор, собствено си ателие, неистови крясъци, блъскане по входната врата. Защо? Така, блъскането и скандала започна от това, че моите кучета изплашили тяхната крава. Идват и с тенденция да ме убият, не да говорим човешки, а с брадвата. Агресивни. Румяна агресивна, с брадва в ръце, блъска по входната врата и с закани, че ще ме изкорми, ще ме унищожи, ще ме убие. Аз недоумях какво става, излизам навънка, в това време идва Алю циганина, казва: ти си мръсна свиня, аз тебе ще те смачкам. Ще те унищожа, защото правиш всичките тези работи в двора си. Значи ето къде е подтекста, че аз правя тези красоти и вместо да дойде да види, да се ограмоти, той иска да ме унищожи. Ма какъв му е проблема? Това не може па да му е проблем, че ти в двора си правиш скулптури. Това е, него му явно му пречи, че аз съм знаел много и мога много. Значи това му пречи. Това на практика му пречи. И ти тогава какво им каза, като те така ти те нападнаха в този случай? Аз нищо не съм им казал. Аз им казах: чакай бе, за какво става на въпрос, обяснете ми. Не, няма какво ти обясня, ти си мръсна свиня и ние, аз ще унищожа. Това аз цитирам дословно думите. Ти си мръсна свиня. Ми продължаваме по-нататък. Айде, извиках, аз тогава между другото извиках 112 телефона, извиках бърза помощ, доктор Гърнев дойде тогава и с така с усилие ме спаси, защото кръвното ми беше 200/100, 110. Идва и полицията и полицаите казват: аз неадекватен, аз не знаех за какво става въпрос и полицаите ми казват: ама ти казва, не се заяждай с тях. Като че ли аз съм виновен. Ти си виновен. Аз съм виновен, че те ме нападат в моя двор. Ти казва, не се заяждай с тях. И аз подписвам. Какво съм подписал, не знам. Нищо не съм прочел, но съм подписал. А те всъщност са ме предупредили мене да не се заяждам с тях. На 1 септември Альошка, моя кумшия Альошката, той си позволи дори да ме свали от буса, от моята кола, насилствено. А, чакай, тя Румяна с малкото, застава на пътя ми да спра, тук на улицата става, застава на шосето да спра, и Альоша с цялата си наглост ме насилствено ме свали от буса и с тоягата, където бие овцете, ми нанесе побой.
Аз направих жалба до прокуратурата, пак никакъв резултат от цялата работа, защото нямало свидетели. Еми хубаво, айде да го направим тогава на Мегдана, да има свидетели, ама тези работи не се правят така на Мегдана. Така, дори изядох и бой от циганина. Ама бой, не без майтап. Ама някой пита ли ме какво става в моята душа? Никой не ме пита. Какво става? Ами, аз те питам. Това е денонощният страх. Как живея в мизерия, унизение и страх. Денонощен страх. Денонощен. Мога. Това е страшно. От какво се страхуваш? Какво ти минава през главата? Ма, няма какво ми минава. Аз очаквам просто да влязат и да ме унищожат. Както ме заплашват, нали? Уж било вербално, но те така ще го направят и реално. След като се проследи хронологията, значи заплашваха ме, биха ме, украдоха ме. Какво са ти откраднали? Еми, ето тук в двора, поне виждате колко материали има в двора. Кажи речи, близо един камион железа. За мен няма скрап, няма старо желязо. За мен всичко влиза в работа. Аз всяко парче желязо го удовлетворявам за живот. Много желязо се открадна. Дори готови изделия, конструкции за сгъваеми пейки, за сгъваеми маси, което всичко е в двора. Медни съдове, казани. Всичко това е изнесено. Всичко това е откраднато. Вместо да дойдат и да видят, да се научат на нещо какво правя, да ги науча на занаят, а те идват и ме грабят. Започнах да се чувствам анемично безсилен. Анемично безсилен, защото не може да се овладее тази работа и ще се обърна директно. Българи, ново, днеска се случва тази работа с мен, ама утре ще се случи с тебе. Айде да се събудим най-после. До кога циганин ще върлува из бащино огнище, из бащини къщи, из бащини двори, бе? До кога, бе? Дай да спрем този процес. Стига вече, бе. Аз съм клекнал, кажи речи, 50% човек, но не мога да се примиря с тази гносотия, която става около нас. Само обаче веднага ще ти скочат едни правозащитни организации, ще кажат, той човек дискриминира, не може така да се говори. Престъпността няма етнос. И ще се прави. Те ще са прави, но айде да направим статистика, кой допринася повече за грубостта. Еми циганската общност допринася. Кой друг? Българите сме се свили в черупките си, не смеем да се обадим, не смеем да се опочим, ако направим забележка, те ще ни смажат. Та мен ме попитаха, абе ти до кога ще си тук? Кой те попита? Циганин, не го знам кой е, не от кумшиите. Беше тук, но минава на улицата и казва, абе ти до кога ще си тук, демек, няма ли да мреш, за да ти вземем къщата? Вика, моята къща ще бъде подравнена, няма да вземете, бъдете спокойни. Бълвоче, помията ме залива от сутрин до вечер. И вместо да отделя енергията в красивото, аз отделям енергията как да се защита от лошотията, от мръсотията. Аз отделям повече енергия да се спасявам, да оцелявам, отколкото да правя красота. Това е проблема, това ме тревожи мене. Ако живеех някъде другаде, аз щях да бъда. Нямаше да говоря по такъв агресивен начин. Нямаше да говоря. Сигурно щях да творя, да уважавам хората, да правя за хората, да се радвам от радостта на хората от моята работа. Сигурно това щях да правя. Аз не смея да изляза от входната врата. Не смея да изляза да отида да отида някъде. Аз съм се превърнал в един доброволен затворник в собствена си къща, да си пази имуществото. Доброволен затворник в собствената си къща. Такива хора са много. По селата такива хора са много. Съчувствам и на тези хора. И съм причастен съм към тях. Но трябва да се борим. Не трябва да се примирим с тази мръсотия. До кога ще се мълчи? Не става. Просто не става. И затова уважавам големите личности на България, революционерите, защото те са имали куража да се борят срещу тази умия. Куража са имали. И затова аз вярвам в тяхното верование. Да бъдем единни, това е спасението. Всеки да дърпа чергата към себе си, нищо не значи. Нищо. Ще ни помете стихията. Ей така, без следа ще ни помете. Тук е имало един прекрасен живот. За съжаление се обърнаха нещата на 180 градуса. Но аз помня красивия живот на моите родители тук, на всички съседи. Тук са се гледали много животни. Тук кипеше един истински патриархален живот. Патриархален. И една атмосфера, изключителна атмосфера кипеше. Докато ето сега се обърнаха нещата, дойдоха циганите и всичко това се срина и се забрави. Аз съм последният човек останал в тази махала, който съхранява традицията, но те не се съобразяват с мене. Те живеят вече в друго измерение.
Ние българите вече изтляваме. Това е думата. Изчезваме, изтляваме вече. Так. Приемам съдбата на моето племе като патоанатом, но продължавам да я разказвам. След рекламите в проект Демография и изместване ще видите още един представител на моето племе. Той ще ви разкаже какво се случва, когато едното племе се опитва да се защити от другото племе. Случва се рикошет, случва се бумеранг. Вие гледате проект Демография и изместване. Показвам ви без коментар случая на Бай Минчо, който се е защитил при нападение в двора си. Същият е наказан и разорен, защото се е защитил. И изместването продължава. Кажи ми, какво се случи с тебе през април 2013-та? Най-лошото се случи тогава за мен. На 7 април стана работа, дето гърмяха циганите. На 6 април, фактически, то беше събота, разбрах, че куча имам 5-6 кучета и кучета лаяха. Викам, тук има нещо нередно. Излязах отвън, светнах лампата, излязах на улица, кучета лаят вече по-нагоре. Не може да влезат циганите в двора, защото запънат. Аз съм вечер раз запъвам порти, сутрин аз ги отпъвам. Имах 50 агнета готови за продаване. За Великден написани хора имах за агнета. И какво виждаш? Сутрината, като отидах, видях, че запъналата горе няма и сложена на свинарника, на ето, на кермиите. Дет никога не съм ги слагал там. И викам, жената беше там, и викам, Анче, ти знаеш ли, че с нощ ще си да имаме гости. Викам, ще ли да влизат да взимат агнята. Ама те, викам, утре вечер пак ще дойдат. Ама... И ти реши да ги чакаш ли? Да, аз от 4 години се занимава с полиция. Към полицията си бил доброволец ли? Нещатен служител, да. Нещатен. Селото ги пазах, нито една кражба не беше чуло да има. Сега цялото село, ако тръгнем и сега, цялото село е разруха. Значи, дето няма да живеят хора, всичко е обрано. Няма врати, няма прозорци, няма нищо. До кога ще бъде тази работа, не знам. Да се върнем, как ти казваш на жена ти, че ще дойдат пак тия цигани? И другата вечер дойде, нали, и взимам, аз бях сналовец, имам 3 пушки. До 200-250 метра аз не съм изтаравал ни с едно прасе. Имам избити поне 200-300 прасета. Точен мерник. Аз бях много точния. И тогава коя пушка взе? Взимах бойната, защото много точна и най-важното за по-малко бела да направя. Отивам, качвам се на плевнята, горе по стълбата и кучета пак, имам кучета отвънка, имам и вътре. Кучета, те ги намразили от първата вечер и лаят, викам същите момчета, само много рано до дея. Нищо, аз съм угасени ми лампите вътре. Ти седиш на тъмно? Седа на тъмно и на такова място съм застанал, защото викам, те може да имат им оръжие, нали? И тази работа имам предвид, за да влизат, да кръзат, не може да нямат оръжие. Аз да ги виждам, а те да не могат да разберат къде са. Вляза я две момчета до трактора и слушам ги. Разбрал, че са цигани, на български говорят. Няма го вика тука. Значи някой ги информира, че външните ми лампи в двора, там де трактор ще ги свети, външните лампи, щом са угасени, значи аз съм вече в леглот. Обаче аз бях в плевнята. Чакал ги и додея. Рано. Викам, сега ще ги гледам, какво ще правят. Върят през двора, тръгна все едно, че в тях се, в тения двор влизат. И видях, че единия влезе вътре, другия го затваря и прави запаналката, както аз съм я направил. И ме како мина през двора, от тук отвътре, да не разбера, пък то глупо е цигари.
Може са хайдути, ма глупави. Викам, ама с кръщни работи правят. Ти при овце да влезе чуш човек, знаеш какво става? Да, хвърлят се през кермиите, ще излезат овците. Плашат се от непознати хора. Другия минава край мене, край стълбата, ма свети с прожекторщо. Минава, пък има една вила желязна, дето горе работа с нея на ръци. Викам Минчо да му набише една вила врата, защото той минава близко. Да. Те само зареча и ще я набива врата. Викам, пак ти още затвора, разсъждавам се. И викам, няма го ръгаш Минчо. Си вилата, оставя го. Гледай го, викам, къде ще отива сега. Гледай и другия остатък, другите боксови. Викам, айде момчета, издадам се вече. Викам, айде момчета сега, никой не го е накарал на сила да влезе си вътре. И като те чуха да им викаш и какво? И казвам им, излезе момчета сега, нищо друго неща. Нищо няма да ви кажа, само искам да излезете тук отвън, искам да във видя кои си. Мисля, че са от сил. Пълна тишина. И когато им казал тези вече, се издадах, че съм там, светнал с прожектора. Дето би прожектора светлина, са там би и пушката. А и те, на къде да съм, само да опъна спусъка, пак ще убит. Аз решил да не убивам човек, защото не мога да се оправдая после. И мина едно известно време затиша, има отвън има двама човека и двама вътре, те са четири човека. И отвън хората, дето бяха, от тях чух един, като вика, той баща им бил. Баща им взима двамата си сина и един негов племенец, само четири и да взима тайна. И един отвън се обажда и чувам аз с само племенец. Ама той бил вика горе у племенеца, у сеното, дай запалката да го запалим, запали го мамка. Псувама там, викам ще ма псуваш ти, аз не съм от тези дете да ма псуват. И виждам го на вратата, че отвързвал пак се залчета, дете ги вързал, да ни изгледат агнята, отвързвал и ще бяга, защото вече са издадени. И като хукна, изчатка вратата, аз съм дигнал прожектора и светна на гърба му, сложил прожектор на гърба му. А викам, спри се момче, спри се. Той не се спира. Спри се, нали знаеш, че то убива. Не се спира. И вече ще бяга към порти. Вече се закрива, няма мога да го видя. Викам, измесил прожектора на един метър, метър и половина настрани от него и в мазилката на свинарника. И направя друга бела, опънал спусъка на пушка и видел къде удари куршума, защото прожекторът точно там свети. И падна, ето, той сега личи, където е стреляно, пятното си личи, дето съм дармал. И като гръмнал, той рече, ох, и падна у порт. Припъна се, викам, о, той това симулант, преструва се. То не е било тъй. Защото аз съм гръмнал, куршума удря у върта. Обаче каменна, зидарите е каменна. И куршума от калашника удря у камъка, рекушира и го пресреща насреща. И Господ не му станал помощник. Пресреща през далака и го измуша. И куршума пада до стената, вътре пак от двора. Изчакал малко, видял, че порта се отвори. Баща му и брат му, и племенникът му там кой, вляза, взимая го него и го карат направо у Сливен, в болница. Изчакал малко, другия, чувам, че са тропа сега. Слязах вече, а да знам, че онзи изляка е. Излязал долу, погледна на улица, няма никакъв човек. Измушал мрежата, признай така, дупка се измушал, като диво прасе пробил. И издал към Байре вече, избягал от двора, няма го у нас. И дигнал телефона, се обадил на полицията. Полицията кога дойде? Тогава, когато им се обадях. Обадях им се и дойдея полицията. Те много добре ме познават, защото бях към тяло 40 години. Бай Минчо, колко път е огърмява? Викам един път. Значи и загубена полиция имаме, да ти кажа защо. Значи преди беше полиция, сега не е. Да ти кажа защо. Защото може ли... Идват да ми правят проверка вече, идват сливен с металотърсачите с апарата, где са пушки, песови, патрони, търсят от мене. Мене не търсуват.
Мене не търша до така степен. Пистолета ми мушната е тука, без да някой да ме подозира. Викам, а най-вица си играча вече, като ми взимайте разрешително за носене на оръжие. Билета ми взимайте, аз не съм увец, вече нямам право на оръжие. Вземете и това. Викам, вземете и тази играчка. Ай толкова подскоча, полицай. Баймича ти може да ядоса и мета, може да избишва. Викам, а не съм го избил. Аз ви подавам пистолета, да го вземете, то вече не ми трябва, не ми нужен на мен. Те ти взеха и четирите оръжия тогава, нали? Да. Всичко? Всичко оръжие. На какво те осъдиха обаче след това? Осъдиха, ама 3 лева дадал на цигана. Ами по делата, дето и тако, 16 000 лева ми приключи цялата работа. Аз имал 100 овце, продадал овцети, за да имам пари да плащам. И сега да нямам 1 лев в джоба. Значи бях беден, много беден бях. След това станал най-богатия от село и сега съм пак най-бедния. Защо стана така според теб? Ами, кой е виновен? Държавата ме ликвидира с този дел. Кое ти е най-обидно обаче от цялата? Най-обидно ми, може ли да ме правят криминално опасен престъп? А цялото село, тук селата, околните, дето съм работал, всички даде тако подписки. Подписка правяха, колко листа там, значи от защита на мене. Обаче съда отвърли тези подписки, защото било съдебната институция самостоятелна, никой не може да се меси. Аз какво си казал? Рекал, вижком, не вярвате на хората, значи няма правосъдие и това те. Ти смяташ ли, че трябва да има човек право да стреля срещу някой, който влиза в къщата му? Правилно е. Той правилно ли да бабата взела си пенсия, да отива заради 100-200 лева да я удуши, да я убие там, да вземе парите? Той според тебе правилно, а според мене не е. Ти признаваш ли се за виновен, че си направил нещо лошо? Не. Аз най-напред не съм искал да ги убивам. Ако искал да ги убивам, те при мене бяха. Нямаме закони. Аз съм да ги кова тези закони. Законите, що не ги направи тече, да е защитен. Когато станата с моята работа, те циганите същи двама. Снимахме този филм преди събитията в Руси. Преди убитата журналистка. И дописвам няколко думи. Вече не става дума за етническа или циганска престъпност. Става дума за огромна маса изключени хора. Хора, които в репортаж на BTV новините може да видите, че размахват ятаган. Искам да кажа на всички, които са над нас и гледат всичко това тихо и невъзмутимо през облаците, с такава енергия охранявате размахания ятаган, че рано или късно няма как ятагана да не ви срещне. Не останаха хора незасегнати от проблема, наречен циганска, етническа престъпност. За учтивост го наричаме престъпност на изключените. Хората, които не говорят български, не учат нищо, не работят нищо и между другото се възпроизвеждат повече от всички вас. От всички нас. Тук хората бягат от това, което се случи в Русе, това, което се случи във всяка паланка, всеки град, всеки квартал. Хората бягат от престъпността, заради която сте виновни вие, тихите, невъзмутими, гледащи отгоре царе на сметището. Рано или късно от царе на сметището ще се превърнете в царе на гробището.